Специален поздрав за Жулиен патрона и за неговия брат Анатолий Маняка! Айде, вие сте момчета от град Луковит, където стъпите, трева не никне, а само обекти, като тилате в София, Сливница и до точка лове! Вие сте номер едно, вие сте бригада номер едно. Анатолий с 10 души, Жулиен с 10 души, техните бригади са номер едно. Фирмата е яка и яка си остава, те са номер едно за Кинзи, Немутрата и за Телеомайстора. Айде продължаваме. Толи Маняка и Жулиен патрона, вие сте баджанаците и приятелите. От малки израснахте, до големия станахте и баджана си станахте. За най-силните момчета в квартал Изток, град Луковит. Те продължават с най-мощните бригади. Яша, Яша, душмания, значи безравен мен до мен. Яша, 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 душмания. Айде шефове, вие сте номер едно, където минавате си кой се обраща. За вашето внимание, вие сте босове мафия и с което ви прилича. Сеяка майка, като Жули и Толи не ражда. Най-добрите сте в Букуейт и тека ще си остане. Яша, Яша, Палален, Мударен и Махала. А до Баро Луковит туме си е не баре до Мокенгере. Айде патрончета! За баджанаците, за братята и за най-големите приятели крав. За крав сте вие и текълте си остане. Ола си ошевови Анди, квартал Изток, айде! Патрония! Специален поздрав за Жулиен патрона